Страхотно е чувството да си тук, да дишаш този въздух. Това е екзотика, това е такава екзотика, че не може и да бъде. Отдясно на нас Индийския океан. Там това обаче е някакво пристанище, виждаме кранове, това. Тук е бензиностанция. Карай зелено. Да. Внимавай се. Ти да не прекаляваш с мъжето. Да. Виж, ще завиваш. Да. Тук е съвсем обратно. Ужас. Мигача е от дясна страна. И аз се учудих по това нещо на голфа. Не, на голфа беше всичко наред. Не, на голфа беше като нормална На кола, голфа с беше ляв като... кола. Да. А това не трябваше да бъде. А не трябваше, да. А сега... Всъщност трябваше всичко да е наобратно. А сега тук е вече наистина наобратно. И аз даже мисля за това, защото даже имаше една серия в след. Те така са разбрали кой кара колата, кой е убийца. Защото е сухо, а пък пуснала чистачки. Те казват, знаеш ли кой пуска така? Който бърка къде са къде мигачи, къде чистачки. Човека, който кара редовно, кола с тези кола. И тази била редовно в Англия и затова карала и те са казали, ти си. Няма кой друг. Защото е сухо и не е валяло въобще, а пък ти